Пуста хора съм да финиска снимам в България. Това мисля, че вече ми е пети епизод. И така, днес ще правя PvP Sport тройка. Sharp 4 меч, 6 годинки и много ясно прошенки. Така, нека да кажат тихи на YouTube. Така, тя на спаун, много ясно. Да видим. Тъй крафтинга. Ще му изпие много ясно. Аз спия фаерката. Така, и може да си пусна някаква музика през това. И така тук съм. Така. Този не знам какъв сет е, но искам да го килна. Защото няма много.
Тоест нямам айтеми даже. Това е за, нали, това е заради томбота. Ето томбота. Отново да я покажа. Без това. Така, само съм добавил един шар 3 меч. Между другото, днеска някакъв си мет на меча. Аз. Викам я да отида. Дали мога да го взема. Взех си фул меч. Така. Да видя дали някой ще иска едно в едно. Така останах с малко хилтки. И... Така, той е крафтер. Не знам дали беше хак. Ама не е споделял. Този явно се надъха. Нека да му скоча. Може да е фулка. Не знам. Така, ареде. Нещо ми лагва. Или пък така на фъни. Да видя дали ще лагва. Ареде. Така, аре си спя фаерката, какво ще става? Те гониме, идеално. Защо не мога да го удара? Не искам да дропвам. Дропва този. Не свършим спитката, не. Трябва да се прибера, ще умра. Не искам да умра за клипа. Така, прибрах си. Така. Пия за последно. И после мога да скоча в дупката. И скачвам. Не дей се прибирай. Стига. Ти ли бе? Сега пък ти ли бе? Лами бе. Аре бе. Ти този дропнах. Уоу. 20 удара каска. Рутина варп недър. И да видя дали има някой. Колкото да скоча. Не, дропнах си. Ето го. Супер. Така, няма никой. Духовното. Уж каската ми има брейкинг, ама за какво толкова бързо се чупи? Няма си никаква представа. Така, вземам си една страничка. Тук да си оставя сета. Така. Мисля да не скачам, защото ще стане много дълъг клипа. И това мисля да бъде от мене. Чао!